Докато народните представители заседават, аз мога единствено да обобщя това, което се случва там. В крайна сметка бяха приети правилата за дистанционна работа на тези, които не могат да присъстват в залата. Това решиха народните избраници. Продължават вече, поглеждам само към часовника, час и 5 минути да заседават върху това дали трябват зелени сертификати и как може да бъде уредена работата им, ако няма такива народните представители. Ние се връщаме тук обаче с колегата от 24 часа Виктор Иванов и с анализатора Слави Василев, за да погледнем отвъд това нещо, което ще трябва да гласува парламента, може би още другата седмица, новото правителство. Загатнахме, че четворната коалиция никак няма да е лека за комуникация помежду си. Надявам се да са намерили точната форма. Споразумението ще бъде подписано, вероятно, след като пленумът в 13 часа на БСП даде финално зелена светлина е на това. Аз ще цитирам едни думи на социолога Юрий Асланов, който каза, че БСП ще играе не за първи път ролята на фикус в това управление. Той каза и още нещо. В едни такива широки коалиции щетите ги понасят винаги левите партии. В тази връзка въпросът ми, освен Продължаваме промяната, БСП ли е тази партия, която държи най-много на стабилността на кабинета по ред причини? А те всяка една от четирите партии държат на стабилността на коалицията, защото без присъствието на всяка една от тях, коалицията теоретично се разпада. И тук, апропо, искам да кажа нещо, което ми направи впечатление. Знаете, че споразуменията се подписват не един документ се подписват, под един документ се подписват четирите партии, а всяка една от трите коалиционни партньори на Продължаваме промяната подписва отделно, отделен документ с Продължаваме промяната. Такава информацията, която имаме до този момент. И това позволява няколко неща да се случат. Първо, ако някой от партиите реши да оттегли подкрепата си, то подкрепата или коалиционното споразумение, което отпада, е едно. Остават две в сила. И там възможностите за маневра в Народното събрание на мандатоносителя Продължаваме промяната остават отворени. Пак казвам, според мен тази коалиция ще произведе реформи, тя има потенциала да промени България, защото очевидно и енергетика, и здравеопазване, и образование, и много други сектори изискват сериозна реформа и заявките на всяка една от партиите, които ще вземат отделни министерства, са именно за реформи. А как здравеопазване при положение, че самият Даниел Лорер от Продължаваме промяната каза, че никой не иска поста на здравен министър в тази ситуация. Включително имаме информация, че доктор Симичиев, един от флагманите на COVID-кризата в България, е казал, че докато не се промени законодателството, той няма да влезе в изпълнителната власт. Ето виждаме, че едно... Какво имате информация? Той го казва днес в интервю. Така, 24 часа, цитирайте поне. 24 часа, цитирам ви. Не знам дали там го видях наистина. Викторе, прощавай. Значи, това правителство, за което говорим и се надяваме да бъде гласувано, би могло да направи реформа. Би могло и да не направи абсолютно нещо. Аз малко със страх подхождам към всяко ново правителство. Иначе за механизма, както каза господин Василев, да, малко е необичаен, но не е неизползван. Реално този механизъм с сепаративните споразумения беше използван от второто правителство на Борисов, тогавашната коалиция с Реформаторския блок и с... тогава бяха Патриотичен фронт, ако не се лъжа. Дали това е по-работещия вариант от общо споразумение или не, в крайна сметка той е въпрос на договорки. Изчезна ли ти една от партиите, ти очевидно трябва да пренаписваш коалиционното споразумение, за да привлечеш някоя нова, ако искаш, или да задържиш тази. Това, което аз очаквам от това правителство, е изпадането в, със сигурност в доста тежки отношения на премиера с част от министрите. За мен е изключителна грешка това, което обявиха. Всеки министър сам си назначава заместниците. По-политическа партия, да допълним. Не заради друго. Това има логика. Ти си избираш екип, с който работиш. Но в крайна сметка за назначаването на заместниците подпис полага министър-председател. Аз не съм много сигурен, че
на Кирил Петков в един момент по адрес на някой, от която и да било от коалиционните партии, няма да му изпуснат нервите и да го увони. Особено пък от кадрите на БСП. Това може ли да се окаже достатъчно за разделение на коалицията? В крайна сметка всички знаят какъв е залога. Би могло, никога не знаеш какво ще обърне колата. Никога не знаеш какво ще ги скара. Това е хипотеза, която нали, не се е реализирала. Аз не... Така е, ние в момента с вас се опитаме да маркираме подводните камъни, защото стабилността на кабинета е важна. Не само за партиите, важно за обществото. Твърде дълго продължи кризата, разбирате, нали? Само да довърша. Казвам, че тази хипотеза не се е реализирала и тя за мен няма много смисъл да се коментира, защото логиката, която Кирил Петков и Асен Василев обясниха за обстоятелството, че всяка една партия ще ръководи отделните министерства самостоятелно и тази логика е по-силна от... Онази логика, че министър-председателя може да се подразни от някой заместник министър на БСП или на Има такъв народ. Защото коалицията е по-важна от заместник министър. И за да бъде стабилна коалицията, трябва всяка една от участниците, всяка една от партиите да има възможност първо да запази собствената си политическа физиономия пред собствените им избиратели. А това може да се осъществи само ако въпросната партия реализира определени реформи в определени министерства. И тогава плодовете от реформите ще бъдат за партията, а не за правителството. И това позволява на съставните части на коалицията да си запазят политическата физиономия, оттам интереса и смисъла те да присъстват в тази коалиция. Нещо, което в българския парламентаризъм не сме наблюдавали много често, защото винаги силната партия доминира, а малките партии изчезват. В Народното събрание междувременно започна парламентарният контрол на министрите от служебния кабинет. Първи отговаря министърът на отбраната Георги Панайотов. Темата за равнопоставеността на половете в българската армия. Следващият ще бъде министърът на здравеопазването. Видяхме го първи беше в залата. Стойчо Кацаров. Очакваме там въпрос от Асен Балтов за проведена процедура за закупуване на бързи антигенни тестове. Ще го проследим на живо. Сега междувременно от Париж, затова не е и в студиото, включваме Татяна Буруджиева. Добро утро, чувате ли ме добре? Да, здравейте. Аз и ви виждам. Радвам се, че се присъединявате към нас. Говорим си тук за това, че трети ден продължава заседанието за сертификатите да има или няма в Народното събрание, докато все повече се приближаваме до момента, в който Кирил Петков и Асен Василев ще върнат изпълнен мандата на президента. Какво очаквате от новото правителство? Четворна коалиция. Ние се опитахме да направим паралели с правителството на Сергей Станишев. Разбира се, съвсем бегли. Ще бъде ли стабилно това управление обаче, за да детализираме после с вас? Аз първо очаквам да имаме правителство и то да работи по малко по-интензивен и ефективен начин, отколкото са тези три поредни заседания за зеления сертификат. В крайна сметка, това, което се случва в Народното събрание, е много показателно за нашите оценки и бъдещи така хипотези как ще работи въпросната коалиция. Виждаме, че не работи по отношение на зеления сертификат в парламента. И аз наистина не мога да разбера откъде на къде народните представители ще бъдат нещо по-различно от всички други български граждани и няма да има нужда за тях от зелен сертификат. Това е повече от ясно, че те или са равни с българските граждани и са просто наши представители във властта, или продължават да работят по начина, срещу който възразяват от години нещо хората, излизайки още от началото на протеста. Що се отнася до формулата, която представи правителството, вижте, всяка формула може да бъде ефективна, може и да не бъде ефективна. Много зависи как ще подходят самите участници в тази коалиция към онова, за което са се споразумели. Защото едно е да се разберем за правилата на играта, съвсем друго е да се спазват тези правила на играта. Виждаме го постоянно, най-често и така най-очевидно за всички на терена на футболистите. Аз лично не съм...
има проблем с връзката, вероятно ще се възстанови. Стигнахме до кабинета, тя и доцент Буруджиева започна. Аз ще ви кажа нещо, знаете от последните минути, че Комисията по академична етика към Министерството на образованието започна да проверява сигнал за плагиатство срещу Даниела Везиева. В същото време КПКОМПИ влиза след сезиране от един бивш заместник-министър да проверява ведомството на Стойчо Кацаров. Докато се състави другото правителство, има ли опасност сега за реваншизъм пък своего рода срещу част от служебните министри? Тя КПКОМПИ още е под ръководството на Цацаров, т.е. там така реваншизмът не е от страна на новата власт към служебното правителство. Не съм казал такова нещо. Вижте, в България комплекса на българските политици, че едва ли не всички са нечистоплътни, всички са маскари, всички са крадци, всички са мошенници, кара, разбира се, това не е без основание, но това кара регулаторните органи, това кара цялото общество, всичките медии да се фокусират именно върху всеки един такъв възможен проблем. Да вземам пример с министър Везиева. Тя има действително съмнение, че огромна част от нейния труд е взаимстван другаде. Нещо, което апропо се прави доста често в България, доколкото разбирам. Ами нека регулаторните, проверяващите органи да свършат работа и тогава да го коментираме. На дадения етап какво бихме могли да кажем? Говорим за сигналите, които се случват последните два дни. Те сигнали изкачат непрекъснато. Това показва, че българското общество е свръхизчувствително към неспазването на правилата. Аз не съм останал с такова впечатление. Съжалявам, че ви репликирам, обаче не, ако беше чувствително тези 30 реплика, години, нямаше да се случат по този начин. Не, то е именно чувствително, защото липсата на справедливост в България не се наказва. Тя не се наказва, защото политическата система не работи адекватно. Ние гледахме на първия ред толкова години. Ние, избирателите. Нищо не можем да направим. Знаете ли, и това е най-голямата беда. Затова промяната, което всички граждани искат, тя не е промяна Борисов да стане, за да дойде Кирил Петков. Тя е промяна Борисов да стане, да дойде Кирил Петков, за да може Кирил Петков да свърши онези реформи, включително и институционално, защото вие не си мислите, че капацитета на този кабинет с президента отзад, който е казал, че желанието му за промяна в Конституцията все още е на дневен ред. И не си мислете, че тези хора, ако започнат да реализират политически дивиденди от тяхното присъствие във властта, те няма да разширят хоризонта. Доцент Буруджиева, защото имаме връзка отново, след това Виктор Иванов. Госпожо Буруджиева, чухте ли, отидахме до една много интересна посока. Слави Василев каза, хората искат промяна, искат Кирил Петков да дойде след Борисов, за да направи реформа. Това ли искат обаче, или искат Кирил Петков да дойде след Борисов, за да разчисти всичко, което може да се разчиства и да се продължи реформирането на това, което са свършили ГЕРБ. Тоест реваншизма, както го наричат самите представители на ГЕРБ. За какво? За какво очакваме Кирил Петков като новия месия? Аз лично смятам, че хората очакват наистина заради промените. Минаха 30 години от началото на 90-та година, когато ни водеше, като общество, ни водеше основно тезата да разрушим всичко старо, защото каквото и да правиме с старото, то винаги ще пречи. Тук днес и сега моето впечатление и от новите поколения, и от студентите, от изследванията, които имаме, е, че хората се интересуват много повече от собствения си живот и в този смисъл от промяната. Всичко останало, включително и контрола върху това как точно функционират различните институции, политици, дали има корупция или не, хората също го очакват, но го очакват по нормалния ред и начин, който се случва в демокрацията, т.е. има си органи, има си начини и е най-добре действително точно така да се случват нещата с наказанието и справедливостта, защото иначе изчегъртване или по този начин реваншизъм, той поражда след това следващ реваншизъм. Т.е. влизаме в един цикъл, който минахме го вече, видяхме, че няма особена полза и ми се струва, че настоящите поколения са много по-прагматични. Доцент Буруджиева, нашите гости от
тях излезе една теза, че всъщност е много лесно в тази конфигурация да се стигне до конфликти между крайно консервативно настроените крила в коалицията, много по-левите. Това би било предпоставка за бърз разпад или поне за сериозни конфликти, които ще дадат в ръцете на опозицията много повече лостове да манипулира, може би, общественото мнение. Очаквате ли и вие подобно нещо? Да, дали ще го манипулира опозицията или... То винаги се манипулира общественото мнение. Няма неманипулирано обществено мнение. Така че от нас гражданите зависи дали ще съумеем да си доставим и да достатъчно информация и да проявим критически разум. Но по въпроса, който ме питате, има няколко неща, които според мен са ключово важни и които пречат да се направи една смислена прогноза. Първо, Продължаваме промяната, все още не е политически субект. Става дума за една група хора, които получиха регистрацията на другите партии, получиха доверието на гражданите, но те първо ще видим какво представляват те като политически субект, т.е. в момента относно управлението, отговорността се носи персонално. Тя не се носи от политическа партия по никакъв начин. От гледна точка на мандатоносителите. От гледна точка на участниците в коалицията, да ви кажа, и там има проблем. Всички виждаме какво се случва. Какъв е, накратко? Да, всички виждаме какво се случва в БСП. И не само там. Напреженията в партиите са видни. Аз лично не смятам, че те ще са най-важният проблем. Поред мен далеч по-важният проблем ще бъде липсата на достатъчно управленски опит и липсата на коалиционна култура в България по принцип. С Виктор ще довършим по тази тема след малко. Нека да пуснем рекламите, защото пък следва питането на ГЕРБ към здравния министър за антигенните тестове и още с една извънредна новина, извършено двойно убийство във Варна. Връщаме се след минути.